Здравейте! Аз съм Габриела. Аз съм Веселена. И ние ще правим блог. Сега ще снимаме да опитаме храната. Сега ще ви покажем дори каква храна. Ще ядем канела, лимонена киселина, какао. И ще ядем от тази зърна закуска. Тя не е много хубава, де. И накрая червен пипер ще пробваме. Имаме и чаша с вода, ако нещо ни хареса да пием. Но без плюене, защото тук и без това няма къде се плюе. Винаги трябва да издем храната. Така, започваме с канелата. Най-отвратителното нещо. Хубавото нещо. Първо отвратителните, най-накрая гадните. Не, отвратителните, следваме до гадните, следваме до още по-гадните. Така, тук няма нищо хубаво. Така. Много малко ще опитам. Не толкова. Малко ли? Забравихме да представим и нашия гостинин. Той е тук. Стани. Ричи! Това е моят куче. Така, започваме. Вземи искане. Дай да си взема да е. Ма тя е вкусно. Много вкусно. Ето. Много е. Но трябва да го ям. На 3. 1, 2, 3. Ох, очите ми се насълзиха. Отвратително. Виждате, че ние няма да плюем. Има и още по-гадни неща, така че... И това е отвратително. Да, почнем с това. Сега ще пробваме какао. Да, нещо хубаво. И зърнена закуска, но чао. Вкусно. Стане дума за какао, ето ни нас. Опа. Хубаво време. Гледай, каква си умна. Чисти са. Това за твоята лъжица. Така. И заради с лъжица, гледай как се намъж. Тя нали е умна и затова. Гледай колко какао седим. Аз не мога да Дай ти каква си умна, направо не мога да понасям. То те е полекнало, бе, умньо. То или малко, или е цяла лъжица. Еми ще го оближиш цялото. Пошли да може. Не цепах ми всичко тук. Ето. Ето. Естествено, да нищо не ти хареса. Дай на мен, че малко ще се го върна. И не ли пиеш от тази човек? Не. Наздраве за водата. Ти би всичко е отвратително, не може. Това не знам дали ще го изпия, май не. Няма го взема. Почваме червен пипер. Малко с пръста. Не е задължително. Аз ще го някакъв бачи се паш. Червен пипер. Толкова мъничко, като че ли не мога да издеш. Ето вижте. То не е люто, то не е като надежда. Пръщ. Не пръщ. Виж, това е съвсем мъничко. Тогава 2 пръщчета. Добре. Хареса ти, не? 2 пръщчета. Аз взех лъжица, така че... Зърната закуска. Това нещо има отвратително. Цяла лъжица. Ето. Естествено, половина лъжица ли, бе? Аз не мога да си... Ужасно съм сапала.
Не. Айде, гъши. Опа. Гъчи. Чакай да покажа. Аз съм готова. Разбира се. Тя 2 часа самота. Добре. Това беше с ядното на храни. Сега ще покажем нашия експеримент. И нека да започнем. Ето ви нашите неща. Чаша, оцет, домашен обаче и сода. Така. И започваме. Взимаме това. Така, содата. Ето. Сложим колкото трябва. Ти знаеш. Колкото искате може да сложите сода. Слагай повече, за да гръмне. Ще гръмне то. Ако ще е жилкан да направим. Ето. Достатъчно. Може да слага и още, стига да се иска. Така. Ето. Слагай, още се да слагай, за да гръмне. Надеждата кафе ли бих сложили? Гръмна. И от това мирише отвратително, хора. Ако бяхте тук, ще да усещате смата. Ужасно сте. Мирише на оцета. Нашето не може да гръмне. В следващия клип ще гръмне. Ще направим още един експеримент. Какво ще кажеш? Добре, нещо не може да гръмне. Явно, защото не е умно същество като нас. Благодарение на нея се прави този експеримент. Що? Защото не иска. Аз знам. Така. Мисля, че сме готови. Ето какво стана, нещо като газирана напитка. Ако бяхме сложили кафе, ще да... Нали знаете? Като шоколад. Сложи малко черен пипер. Това червен да чуя. Каквото е да я сложи. Ще гръмне ли? Не. Така. Бързо, докато не се махна. Ето. Вижте, бяло, кафяво и червено. Отвратително е. Така. Нашия клип свърши. Мисля да е. И благодаря, че ще ни гледате. Или ни гледате в момента. Така че от нас довиждане! Чао! До другия път! Чао!